Събуди Дилара, бързо! Мемо, долу ли е? Мемо! Хайрие! Фатма! Пригответе колата! Мемо! Фатма! Пила е хапчета, бързо! Хапчета ли? Дайте я! Зейнеп, отвори очи, моля те! Зейнеп, хайде! Бързо, колата! Боже мой! Бързо, колата! Какво е станало? Бързо, обадете се на Сеймен! Бързо, хайде! Отвари! Хайрие, вземи детето! Ела при мен! Ела да влезем вътре, спокойно! Елате, госпожо. Успокойте се. Успокойте се. Елате в тази стая. Добре. Заповядай, Сермет. Извинете, извикайте госпожа Сюмбюл. Влез, синко, влез. Так му закусваме. Какво има, Сермет? Госпожо Сюмбюл, госпожица Зейнеп е зле. В болница е. Моля, какво? Какво е? Не е сериозно. Нещо със стомаха. Мемо се обади да отидете и ви. Айше, и аз отивам. Дай ми жилетката. Бахар? Не е мъртва, нали? Не, не. Направиха и промивка. Още е в безсъзнание. Може да е минало много време. Намерих я в 8 часа. В 8 и половина вече бяхме тук. Но защо? Мъртва е, нали? Затова плачете, нали? Заради мен умря. Не е мъртва. Стига. Заради мен! Не плачи, синко, не плачи. Казаха ли нещо? Не още. Чакаме. Още не се е свестила. Сеймен, направи нещо. Направи нещо, Сеймен. Ти си виновна. Зейнеп се самоуби заради теб. Стига, не дей. Самоубила се. Майко! Госпожо Сюмбюл. Госпожо Сюмбюл. Майко! Той иде в съзнание. Слава Богу! Може ли да я видя? Сали? Салих! Зейнеп иска да те види. Салих! Кажи, че сме тук. Какво става? Нищо, Бекир. Те са близки приятели. Човек иска да сподели с приятел, когато не се чувства добре. Успокойте се. Важното е, че е жива, че се свести. Нали така? Стига, спокойно.
всичко ще се оправи. Дилара ми разказа какво се е случило. Знам, че е за доброто на Зейнеп. Не се измъчвай, моля те. Сега трябва да сме силни. Нужно ти е лекарство. Ти ще бъдеш прекрасен баща, скъпи. Наистина. Радвам се, че дъщеря ни ще има такъв разбран баща. Нищо не разбирам, не съм разбран. Умът ми не го побира. Каква дъщеря? А със сина какво стана? И момичетата, и момчетата имат еднакви сърца. Човешки сърца. Всеки го има. Във всяка възраст. Твоето, моето. Това на бъдещия ни син, на дъщеря ни, на Зейнеп, на Салих. На тази възраст те са толкова безпомощни и слаби. Плачат в прегръдките на големите. Помисли само. Все още не могат да управляват сами живота си. А ако попаднат в ръцете на жестоки хора... Беше чудесно, че позволи на Салих да види Зейнеп. Прекрасно е, че им даваш шанс да живеят въпреки натиска на задушаващите и жестоки традиции. Когато се влюбих в теб, разбрах, че си различен. Или първо го разбрах, а после те обикнах. Господарю, как е Зейнеп? Добре, не се тревожете. Утре сутрин ще се прибере. Спокойно. Не се притеснявайте, моля ви. Тя е добре. Как да се успокоя? Как? Ами ако беше умряла... Ах ти, магаре, такова! Стига! Гледайте, моля ви! Ще те пребия! Ще те пребия! Какво си направил? Как можа? Спокойно! Бахар! Бахар, качвай се горе! Хайде! Хайде, поставете всички! Починете си! Прибирайте се! Бекир, ела с мен в стаята ми. Хайрие, донеси ни нещо за пиене. За пиене! Откъде идваш по това време? От селото бях при чичо ми. Това да не ти е хотел. Защо се прибираш в 2 часа през нощта? Върви си в стаята. Какво ме гледаш? Какво става? Ти първо кажи къде се губиш цял ден. Бях до селото, чичо ми е болен. Не може да стане дори. Като отидох, помогнах на жена му. Чичо ти изведнъж ти стана много свиден. Не говори лошо за него. А на тях какво име? Зейнеп и Салих са се сближили. Не ходили на училище, разхождали се. Госпожа Сюмбил разбрала. Забранила на Зейнеп да ходи на училище и я затворила вкъщи. Решили да изпратят Салих в Анталия. Но заради училището отложили заминаването му с 2 месеца. Зейнеп се нагълтала с хапчета. Са малко да умре. Откараха я в болницата. Току-що се прибраха. Ти се върна след тях. Бекир се нахвърли върху Салих и стана караница. Боже, боже, браво на Салих. Иска да става зет на Карада. Да, те само такъв зет чакат. Ще ги убият, за да ги разделят. Станалото станало. Това е. Боже, невероятно. Стига, тихо.
От кога съм тук? Отдавна, миличка. Не помниш ли? Не. Нощ ли е? Да, дъще, нощ е. Не ставай. Съжалявам, майко. Толкова ли го обичаш? И той много те обича. Дойде до тук на бегом. Цял ден чака пред вратата. Едва го отпратихме. От кога продължава това? Майко, да не си пила лекарство? Пих, дъще, пих. Днес изпих най-горчивия хап. На вкус не приличаше на нищо друго. Зейнеп! И ти ли си тук? Ти какво? Луда ли си? Да се самоубиваш? Можеш и да умреш. Струва ли си за едно момче? Глупачка! Не знам как стигнах до тук, като научих. Зейнеп, можеш и да умреш. Помислих, че е мъртва. Реших, че криете от мен. Глупачка! Стига да излезем навън. Изпи това, хайде. В болницата ми дадоха успокоително. Изпи го. И госпожа Дилара пи такова и се успокои. Стига. Трябва да си събера ума. Ще му дам чай. Още утре ще го изпратя при чичо му. Да е по-далеч от мен, че иначе ще го убия. Повече никакво училище. За какво му е училище на такова магаре? Ще стане аратай и точка. Остави го, Бекир. Просто са избягали от училище. Детска им работа. Майка ми и Фатма преувеличават. Те са като брат и сестра. Остави ги. Ще говоря и с двамата. Само Зейнеп да се оправи. Не се карай на сина си. По-зле ще стане. Чули? Ти няма да се бъркаш в това. Никой няма да се бърка. Всички полудяха тук. Ясно ли е? Майко, вие тръгвайте. Лекарят каза, че ще спи до сутринта. Ти и Сейхан си вървете. Аз никъде не отивам. Хайде. И Зелиха се е притеснила. Ние сме лек, ще останем. Мемо ще ви закара. Задрямала съм. Вие тръгвайте, хайде. Аз ще остана. Не подритвай късмета, Салих. Баща ми е обещал на баща ти. Ще изпълня обещанието му, ще те изуча, това е. Но нищо повече. Не сте длъжен да правите каквото и да било. Утре заминавам при чичо ми. Ще замина преди Зейнеп да излезе от болницата, спокойно. Чуй ме, момче. Ще останеш тук и ще ходиш на училище. Ще се дипломираш. Ще влезеш в университета. Чак тогава ще заминеш. Разбра, нали? Аз ще кажа кога ще си тръгнеш. А до тогава, без глупости. Чули? Чули ме! Thank you.
Ти какво реши? Да не мислиш, че на теб ще я дадат. Ти кой си? Тя коя е? Сега ще й промият мозъка. После ще те гледа, сякаш нищо не се е случило. Ще си намериш мястото. Това да ти е за урок. Този път няма да играя по свирката на господаря Диджле. Леле, кой може да застане срещу него? Ти май си имаш за голям мъж, а? Кой си ти, че да му се противопоставяш? Кой? След този странен ден всичко си дойде на мястото. Невинната любов на Зейнеп и Салих щеше ли да оцелее между вековните безмилостни стени на Конака? Заминаването на Салих само от позволението на Сеймен ли зависеше? А аз? Аз какво щях да правя тук? Само да наблюдавам отстрани ли? Къде беше останала борбената Бахар? В съзнанието си виждах единствено образа на тичащия по площада Салих. Сигурно беше много влюбен. Толкова, че да пренебрегне заканата на Сеймен. А мен любовта ме беше повалила на колене. Изкарах цялата нощ в страхове и тревоги. Кой е там? آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا نصر كاكي سيكش سبي Донеси ми един чай. Пригответе закуска за момчетата. Остави сега чая. Полегни си малко. Аз ще те сменя. Цяла нощ беше на крак. Не. Страх ме, че ще умре, ако заспя. Това е животът, Кадер. Можеш ли да промениш съдбата? Боже мой. Майка ще умре с отворени очи. Тази Дилара. Каквото и да става, човек би се постарал да изпълни последното желание на умиращия. Змия. Пристани. Ако питаш мен, днес ще доведе момичето. Чакай! Какъв мъж си ти? Една майка имаме и тя умира. Тя казва, че каквото и да става, така ще си умре. Гледайки тавана, така ще бъде. Престани, моля те. Тамер какво казва? Ти защо не го попиташ? Няма баща до себе си. А мен кой ме слуша? Какво му липсва? Няма баща. Няма баща, но има нас. Не се тревожи. Ще го накарам да ме чуе. Ще му спра парите да види той. И ще стане крадец. Говори му с добро. Ако няма да учи, да си дойде вкъщи да работи. Той ли? Той ще развали всяка работа. Миналата година един ден не е ходил на училище. На стаж бил. Не знам къде е бил. Само ни залъгваше. Нали се записа в друго училище? По-добро. Стига глупости. Всичко беше заради парите. Тази година ще го изхвърлят и оттам. Какво да кажа? Как не завърши университета за 6 години? Я виж Хакан. Той успя. До година завършва. Завършва, но последен. Ти си знаеш, Кадер. Аз нямам деца. Той ще ме наследи. Да му мисли. Ако не се стегне, ще припише всичко на Хакан и край.
Ти първо виж себе си. Бъди им за пример. Не можеш да заповядаш дори на Дилара. Господар не се става с празни приказки. Ако бяха само празни приказки, сега нямаше да си тук. Не се бъркай. За всичко си има начин. Силата не значи непременно, юмруци. Трябва и да си умен. Онова дете е наша кръв. Трябва да внимаваме. Не знам. Ето, майка не предава Богодух. Грехота е. Правете каквото решите. Почакай. Ако днес Дилара не я доведе, ще му мислим. Елате бързо. Какво става? Последна воля. Майко. Сюмби Окарада Ами от Неосман. Сега тя трябва да страда за детето си. Ще страда, майко. Доведете Зелиха. Направете я господарка на този конак. Да расте в дома на баща си. Да не съм ви майка, ако я оставите в онази къща. Майко, не говори така. Ти се оправи, пак ще говорим. Повече не мога да чакам. Синът ми Осман ме вика при себе си. Нямам време да чакам. Как си, Диджле? Добре дошъл. С нощи ли пристигна? Да, направи ми кафе. Зейнеп, добре ли е? Добре, не ми говори за тази глупачка. Още съм нервиран. Е, момичето се е влюбило. Какво толкова? Оженете ги и всички ще се успокоят. Не говори глупости, Диджле. Невъзможно е. Зейнеп е един никаквец. Не си струва да се ядосваш. Но ако избягат, ще стане голям резил. Едва ли момичето ще се влюби в друго момче? Ти си била много умна, Диджле. Ако бях умна, нямаше да съм тук сега. Но уви. Ами твоята девойка, обажда ли се? Ти всичко знаеш. Всички разбраха за подвизите ти. Зарязаме. Това е. Онзи ден на пазара, сестрата на момчето, което работи на рецепцията в хотела, пита за теб. Опитал си се да удушиш момчето? Не помня. Момчето мярнало бекир в хотела онази вечер, но после е забравило. Същата вечер госпожа Сюмбил отиде да се моли късно и се бави цяла нощ. Докато я чакал, бекир се отбил в хотела, но момчето нищо не помни. Дали някой пак ще се опита да го убие? Хайде да тръгваме! Чакай малко, нека лекарят дойде да те прегледа. Омръзна ми тук. Слушай, ела насам. Ела седни до мен. Майка ти после ще те пита. Стана ли нещо между теб и Салих? Какво по-точно? Знаеш за какво говоря. Целунахме се. Ужас! Какво ще стане сега? И аз не знам. А друго? Не, разбира се. Добре, браво. От целувка нищо не става.
Добър ден. Аз съм Кадер Хамзаулу. Извинете за безпокойството. Идвам при Дилара. Разбира се. Заповядайте. Аз веднага ще й кажа. Не, моля. Тук ли е? Майка й е болна. Иска да види детето. Вчера ме пресрещнаха на гробището. Боже мой, ще стане скандал. Да бяхме отишли вчера. Къде са Саймен и Сейхан? Отидоха до болницата. Добре, че не са тук. Боже мой. Зелиха, стой тук, мила. Добро утро. Готови ли сте? Да, но лекарят още не е дошъл. Ще го намеря. Как си, дъще? Батко не изглежда добре. Снощи не дойде да ме види. Беше потресен, разбери го. Не мисли за нищо. Ще се съвземе след няколко дни. Познаваш, брат си, всичко крие в себе си. Притесни всички ни, Зейнеп. Като се оправиш, ще ти тегля ушите. Добро утро. Бихте ли излезли за малко? Разбира се. Майка ми е на прага на смъртта. Това е последната й воля. Иска поне веднъж да види внучка си. Знам, че сте ни сърдити, но после ще обсъдим и това. Вземи дъщеря си и ела вкъщи за малко. Тя е наша кръв. Не се инати. Ако Осман беше жив, нямаше да се колебае. Не ме карай да те моля. Добре, но без никой да разбира. И без скандали. Бахар, елай ти. Не казвайте нищо на малката. Извикайте, Бекир, бързо. Добре дошли. Благодаря, Дилара. Моля, заповядайте. Край. Свършено е с нас. Нищо няма да се случи, не се бой. Еве. Така. Слава Богу, вече сме вкъщи. Вземете цветята. Не гледайте така, вземете ги. Зейнеп е добре, нищо и няма. Какво става? Къде е Бахар? Нещо е станало. Какво има? Отговорете. Кадер Хамзаулу дойде. Майка й умирала. Искала да види Зелиха. Умоляваше Дилара и тя се съгласи да отидат за малко. Помоли и Бахар да отиде с нея. Бекир тръгна след тях. Моля. Ела, пиленце, ела насам. Много е хубава. Не се бой, миличка, това е баба ти. Тя е болна. Не се плаши. Сега се радва, че си тук. Целуни и ръка, хайде. Хайде. Остави я, още е дете, не разбира. Като порасне, ще разбере. Дилара, причиних ви много страдания. Но и Сюмбил на времето много ме нарани. Али, синко, ще го кажа пред всички. Момичето е наша кръв. Делът на Осман от наследството е за нея. Този конак е за Зелиха и Дилара.
Съня си обещах на Осман. Каза ми да дам конака на дъщеря му. Да не го оставям на убийците му. Чакай в колата. Качи се в джипа, Бахар. Сеймен, намали. Намали ти казвам, по-бавно. Страх ме е. Спри, ще сляза. Слизай тогава. Пусни ме. Сега не е моментът. Качи се в колата. Остави ме, ще вървя. Вие тръгвайте, Бекир. Ние ще дойдем. Успокой се, сестро, спокойно. Какво стана, Бекир? Ти ела с мен. Добре. Всички ли се опитвате да ме уморите? Полудяли? Полудяла си. Всички знаят, че си полудяла. Трябва да те затворят. Влизайте. Как можа да заведеш детето в къщата им? Ами Бахар, къде е Сеймен? Къде са Сеймен и Сейхан? Къде е Бахар? Сеймен свали Бахар от колата и я остави на пътя. Сейхан се прибира с нея пеша. Всички са добре, спокойно. Бабата на Зелиха решила да й остави наследство. Дадоха и дела на Осман и конака. Това е. Нищо повече. Боже! Боже, дай ми сили! Значи го няма. Ако се появи, обадете ми се. И във фабриката не е ходил. Къде ли е отишъл? За всичко е виновен той. Снощи го наругах, сутринта не го видях. Да не би да е заминал. Ах, Селих, ще си платиш, ще си платиш. Прави каквото ти казвам. Донеси ми чантата, телефона и личните вещи. Веднага! Стига, моля те, спокойно. Сама ще си ги вземеш. Добре. Нека първо влезем вкъщи. Хайде, ела. Няма да се прибера там. Няма да се прибера при мъжа, който ме изостави на пътя. Край, Сейхан. Край. Разбираш ли? Върви и ми донеси нещата. Бахар, отишли сте в дома на убиеца на баща ми. Брат ми страшно се ядоса. Не знаеше какво върши. Разбери го. Сейхан, чакам тук. Парите ми са в чантата. Чуй какво ти казвам. Хайде, хайде, хайде! Thank you.
Нали се оплакваше, че съм те оставил? Пусни ме, моля те! Благодаря ти, Боже милостиви! Разотивайте се, хайде! Отивайте си, хайде! Виж колко глупаво изглеждаш. Виждаш ли? Не се мотайте, хайде. На училище веднага. Имате толкова задачи. Ще си вземете дипломите. Казва се дипломи, татко, дипломи. Точно тук ли трябва да виси? Да, точно тук ще виси, Бекир. Добре. Сеймен и съдружникът му идват насам. Мемо се обади. Ще дойдат на закуска. Кажете на госпожа Суенбил. Аз отивам до кейтеринга, оттам в хотела ще подготвя масите. Боже мой, кейтеринг. Кейтеринг, Бекир, кейтеринг. Майко, Сеймен и Аман ще дойдат на закуска. Браво, само те ни липсваха. Всичко се струпа наведнъж. Дипломирането на Зейнеп, първата копка на хотела. Приемът в хотела до вечера. Ако днес не полудея, пак добре. От два дена е като парут. Да бяхме организирали и твоя годеж, Хайрие. Добра идея. Може да си размените пръстените до вечера в хотела. Не дай така. Още нищо не е ясно. Струва ми се, че този мемо ще те подлъже. Вече минаха два месеца. И на мен така ми се струва. Какво толкова? Да купи един пръстен и едно цвете и да те поиска от госпожа Сюмбюл. Ами да. Той губи. 100 души може да ме искат, но един ще ме получи. Хайрие, и други кандидати ли имаш? Всичко е възможно, Бахар. Донесете ми чай. Ще хапна, че после имам работа. Фатма и Диджле се потят долу, а вие тук само плямпате. Аз я и за мен чай. Майко, успокой се, всичко е наред. В 2 часа сме на дипломирането. В 5 часа сме на първата копка. След това идваме да се преоблечем и отиваме в хотела. Първата копка ще мине бързо. Час, час и нещо. Ще свърши за час, нали? Да ще. Ще дойдат кметове, околийски началници. Ще има и почерпка. Спокойно, това е уредено. Бекир отиде да провери. Сеймен има 2 срещи и ще дойде. Не знам. Много сте спокойни. Ало? Не, откъде го измисли? За до вечера е. Каква супа на първата копка? Боже, Боже! Ще се изложим. Бекир, питаме, моля ти се, за кога била супата? Ще отида сама да проконтролирам нещата. Иначе всичко ще се обърка. Тук не остана нито една кола. Колата на Сеймен е тук. Не замина с нея. Аз ще те закарам. Вярно. Забравих за нея. Хайде тогава. Момчетата ги няма. Така сами ли ще отидем? Хайдар, ела. Ела с нас. Нека има мъж с нас. Аз ли ще шофирам? Не, аз ще шофирам. Хайде.